5 маркетингови тенденции, които силно вярвам, че ще бъдат много актуални през новата 2025 година. Номер 1. Така нареченият инфлуенсър маркетинг. Все повече и повече хората започват да се доверяват на инфлуенсъри, които да рекламират техните продукти. Причините са много. Понякога тези инфлуенсъри дори не взимат толкова много големи комисионни, но ефектът, ако инфлуенсърът е правилно таргетиран и има реална аудитория, която е ангажирана с него, може да бъде много по-голям, отколкото това да плащате за реклама в Facebook, Instagram, Google и където и да е другаде. Видеосъдържанието отново ще бъде крал. Какво означава това? Видеосъдържанието се оказа през 2024 година, че е все по-предпочитано и със всяка изминала година става все по-актуално и актуално. Хората искат да приемат информацията визуално, искат да бъдат кратки видеята и искат всичко това да им бъде и искат ясна, проста и лесно смилаема информация, която трябва вие да предоставите. Или това, което сме установили ние, че ако направите 30-секундно видео, в което много добре представите вашият продукт, като се направи стъпка по стъпка какъв е ефектът, какво се прави, как се използва, то тогава тези видеа наистина продават адски много. Номер 3. Така всеизвестното UGC. UGC-то стана много известно през 2024 година и се очертава през 2025 да бъде още по-популярно, като буквално ние сме намерили, имаме база данни на доста такива хора, които правят такова съдържание за без пари, като ние им изпращаме продукт, те снимат нашите продукти, продукта остава за тях, ние получаваме един хубав материал и сме всички щастливи, така както се казва. Така че UGC-то също е нещо, което може да ви помогне. А какво означава UGC? Имаме статия, която може да прочетете в нашия уебсайт, там обясняваме надълго и на широко какво представлява това нещо, как може да го използвате вие за вашия бизнес и какви са всички ползи от UGC-то. За моя радост и за много голямо съжаление на повечето хора, изкуственият интелект все повече и повече навлиза в нашето ежедневие. Това е много хубаво, защото реално то може да ни пести много работа и също така може да ни заменим процесите, които не обичаме да правим. Като защо казвам за жалост на много хора, все повече и повече хора се притесняват, че тези изкуствени интелекти ще заменят техния човешки труд, но поне мое мнение е, че човешкият труд никога няма да може да бъде заменен. Да, някои професии могат да отпаднат, но това ще тласне нашето население да мисли по-креативно и да измисля все повече и повече нови интересни професии, които де-факто да ни развиват като хора. И за финал ще завършим с така известните подкасти и аудиосъдържания. Подкастите станаха много известни през последно време, като какво е подкаст? Подкастът най-често е съдържание, което е под аудиоформа, като някои българи малко го предобреха, както се казва, и го правят под формата на видео, заснето видео в студио, което е като вид интервю. Но оригиналната форма на подкастът е изцяло аудиоформат, който аудиоформат реално дава много стойност на хората в рамките на час и нещо. Така че ако планирате да правите такъв тип съдържание, абсолютно смело действайте. Това беше нашата класация. Надявам се видеото ви е било полезно. Постарах се да бъде максимално кратичко. Ако ви е харесал, по един палец нагоре, споделете го с ваши приятели и ви благодаря за отделеното време и внимание. Казвам се Илиян Вълчев, собственик съм на Вълчев Agency и ако искате да получите повече полезна информация за света на дигиталния маркетинг, посетете нашия вебсайт vulchefagents.com.